Русия и Китай. Американският министър на отбраната Лойд Остин заяви, че не смята широкомащабна война в Близкия изток за неизбежна и потвърди позицията, че Вашингтон ще защити Израел, ако бъде нападнат. Преди това говорител на израелската армия заяви: въпреки че искаме да намерим решение без разширяване на военните действия, армията е подготвена за всякакъв сценарий. Израел съобщи, че убил високопоставен въздушен удар по жилищна сграда в южната част на от Хизбула отричат да имат нещо общо с нападението. За новините Савина Спасова. В обедния осведомителен бюлетин продължаваме с водещите спортни новини. I know you've been a liar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. I'll be counting up to 10. The riff is my desire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. I don't wanna spend my time. I know you've been a liar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. One, two, three, four, five, six, seven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.